Здравейте, хора! Нещо видео ще правя нещо невъзможно за мен. Може обаче много трудно да го направя тук вкъщи. Навънка съм го правил 100 000 пъти, ама не и вкъщи. Именно да вкарам в дупката. Само че много е малка, така че ще направя и така. И трябва, вижте, така фърлям си топката и с воле трябва да я забия и да влезе там. Ето, започваме. Първи опит, само да ви счупя това телевизора. Първи опит. Успешен. Тук цяло, ако това се бори за воле. Втори опит. Ари пе, пак ми вкарвам. Трети опит. Какво ми става, бе? Аз тук толкова не смявам, аз притеснявам да изчупя прозореца. Четвърти опит. На ръчето! Чакай, че топката избега. Така, взимаме. Сега фърлям и... Това може да влезе, дори не е боле. Не знам кой опит съм, май пети. За сега нито един. Сега, давай! Гол! Айде, мачкай! Първи гол дори. Сега намалявам малко портата. Всеки гол я намалявам. Пак гол! Ай, още повече намалявам. Тук ако я намаля толкова... Дай, той няма влезе и толкова. Дай, последно. За нещо видео. Ако вкарам. Не вкарах. Това е четвърта част май. Или виж ми преброите видео. Четвърта ли е? Ще има и пета и шеста. Мисля, че ще карам до 10-та част. И после почваме от едни други части. Ама това не са. Пак са свързани с футбол, само че те са например, да вкарам с глава в дупката. Така, примерно се фърлям и с глава трябва да вкарам. Може и следващата част да го направя. Но следващата част мисля да запазя, да удрям и така се фърлям с задни ножички и трябва да влезе в дупката. И после следващата с глава. Така че от мен чао, айде!